И здравейте хора, аз съм Християн Донор черта ДДД, вие сте моите ДДД и днес ще правим YouTube видео и ще игра на Майнкрафт. Това да ви е ясно. Тук има къщи, всичко. Да. Аз играя с други хора. Това е къщата на Седуктива, един е от онерите. А другото там е къщата на Салама. Другият онер. Това е Goldcraft. Сървъра се казва Goldcraft SMP. Ако искате и вие да играете, влезте в Discord групата на Goldcraft. Може да ги последвате и в TikTok. За това, че какво чакате? Влизайте! И ако искате, абонирайте се за канала и лайкнете видеото. Да. И нека да продължаваме. Сега. Това е къщата на Салама, както разбрахте. Тук има някакви панди, между другото. Сега ще трейднем малко. Трябват ми стъкла. Бате, тук е 63 градуса, бе. Забавене. За кой има забавене, бе? Бахти. Защо имам забавена за буга, бе? Сега ще питам. Седуктиве. За... Фак. Задели самата температура. Ужасно. Ще се молим да не стане пак. Ами, като стане 60 градуса, това е моят дом, тук има макселото. Ок. Еми така. Тук имам разни неща. Ако се чуете защо имам толкова много яйца, защото сега ще ви покажа. Тук всички животни ги правят на идеи да са към едно животни, като убиеш. Ако го убиеш, то става едно просто. Остават пак 127. Ето. Вече са 127. Забравих, че той ми е станал. What the fuck? Ето тук имам цяло съндъче с яйца. Тук още един. Пах ти глупата кошка и тук. Ами да. Днес ще ви разведа просто и самия сървър. Това е къщата на Дани. Това е моята Sugarcane ферма. Един стак. Всъщност около 2 стака само. Все тая. Трябва ми Sugarcane, за да правя хартия, и да мога с тази хартия да трейдвам с селянина на Салама. Да. Малко странно име, Тук си има камилка, всичко. Тук са всичките ни ферми. Те главно са на Седуктива. Принципно аз тая огромната ферма, сега ще ви покажа. Тая огромната ферма беше моя. Казвам беше. Продадох я на Седуктива за 128 крави. И ето ги. Да.
Нека да продължаваме. Есента започва. Вау, колко хубаво. Мазна. 20 градуса. Искам да станат 0 градуса, за да бъде ледено студено. Я в момента ще погледна картата. И това всичкото сме го изследвали Салама, Седуктива и аз. Другите играчи просто ги мързеше. Дори не са разбрали. То в Дискорд групата има около 200 или 200 мембара, ама просто те са съобщавали, ама мембарите не са разбрали се още някои. За сега сме 10 играча. В момента сме 3, защото другите имат работа. Това сега го забелязвам. Вижте, картата отляво показват всички мобове. Ко? Какъв е това моб, бе? Я знам. Сега ще питаме Седуктива какво прави. Фак. Ето го. Това е Седуктив. Ето го. Това е един от толверите. Ау. Не ме удряй. Добре, я имах. Как му удари само? Бати. Лошо момченце. Въпреки, че е по-голям от мен с... Абе, той е 9 клас. Нека се наядем. И вижте какво измислих. Всъщност не го измислиха, просто го направих. Не това дето правя в момента, ама. В какво? 120... пак си напълних инвентар. Това е машината за изстрелване на яйца. Изстрелвам ги към Sugarcane фермата на Седуктива. Това е творение. И в други епизод, пак на сървъра, ще играем, и ще изследваме пещера. Сега просто ви развеждаме самия сървър. Това всичкото го направихме за 2 дена. Да. Това прилича като комунистическа поляна. Фермата е. И така. Разведох ви сървъра. И в други епизод ще изследваме огромна пещера с някой от играчите. Така. И хора, довиждане от мен. Ако искате се абонирайте за канала, лайкнете видеото и чао от мен.